Не съм гледал неговото участие при Косьо Филипов, но много хора писаха във Фейсбук и го обявиха за вундеркинд. Моят екип също го препоръча. Това е Петър Петров на 10 години. Какво значи вундеркинд, знаеш ли? Вундеркинд, в принцип, означава интелигентен човек, но не съм гледал много дефиницията за вундеркинд, понеже съм се интересувал. Какъв език учиш ти? В принцип, в училище учим английски език още от втори клас. Даже малко от първи, не съм точно сигурен. Отделно в една школа по английски. Да, вундеркинд е дете чудо на немски обаче. Вундер, лондър на английски. Не съм пласкан, че така ме наричат. Ето, хванахте, че не знаеш нещо. Ти си на 10 години и си свободен да не знаеш. Но въпросът е да учиш непрекъснато и да растеш. Да. Така че човек не може да знае всичко. Колкото повече, има една поговорка, колкото повече знаеш, толкова по-малко знаеш. Да. Че знанието, не знанието са като два концентрични кръга. Колкото повече увеличаваш едното, другото се разширява също. Да. Какво работи майка ти и защо всъщност те обявиха за толкова умен човек или чел човек? Какъв си ти? Не знам, защо ме обявих. Може пак да повторите въпроса? Какво работи майка ти, първият въпрос? Не, втория въпрос кой беше? Защото обявиха за толкова умен, как мислиш? Може би защото показах знания. Да. По-скоро си показва мнение. Примерно, в момента ние така спорим по една тема. Дали у нас е редно да се занимаваме с бежанците? Разбира се, редно е. Но доколко ние можем да помогнем и доколко ние имаме правото да откажем помощ на тях. Как мислиш, чисто като морален проблем, това как може да се реши? Значи, има хора... Дали разбра за случая с село Розово? Не съм разбрал. Село Розово, сега ще ти го разкажа. Село Розово се водят едно сирийско семейство, което се настанява там срещу 500 лева найем в една от хубавите къщи на селото. Явно сирийците имат пари или държавата по някакъв начин помага на тези бежанци, нали те бягат от войната. Да. Обаче в един момент селените от село Розово казаха не искаме тук тези хора. Защо не искаме? Защото било чисто, защото нямало цигани, защото било етнически чисто едва ли не и те искат да живеят на етнически чисто място, което малко фашистка теза общо взето. По-точно нацистко. Нацистко трябва да се каже. Да. И какво мислиш сега? В принцип има много хора, много бежанци от Сирия, които са истински сирийци. Те бягат от войната, защото там бунтовниците, те са крайни ислямисти и те даже избиват сирийци християни, това трябва да се каже, и унищожават църкви, православни, понеже там християните в Сирия са православни. Част от тях, да. Но има и хора, които се възползват от момента от Алжир, от Либия и от Иран и от другите държави в Близкия изток. Да добавим Афганистан, да. Да. Които се правят на бежанци, просто идват в България. Обаче тези, които се преструват на бежанци, трябва да бъдат гонени, понеже нито в Либия за сега, нито в Алжир, нито в Иран има за сега война. В Афганистан има една лека война, но това американците се опитват тя да бъде хуманна. Да приемем, че ти си прав. Какво са опасни тези хора, ако влязат в България? Ти обясни на зрителите. Не, обаче не е честно тези лагери, които са предоставени за сирийците, които бягат от държавата, понеже е разкъсана от войни, да бъдат заети от хора, които не са сирийци, те не бягат от войната. Които бягат от държави, които няма война. Това ето ти една хубава, не лоша... Просто не е морално. Едно не лошо съждение, да. А как да ги отличим? Как така ги отличим? Как да разберем едните сирийци или са другите какви са? Сирийците, афганистанци, можем ли да отличим? Арабски език се дели на много диалекти, както в Либия и в Алжир се говори на различни арабски. Може би, чрез езика, на който разговарят, може да се определи. Обаче много от Либия, от Алжир, които идват, те си късат документите да не разберат откъде са. Това е така. Понякога. Помисли сега върху следния казус. Виж колко това е нещо като малък изпит, защото имаме една идея за теб в края на нашия разговор. Помисли сега върху следния казус. Склонен си да се довериш на държавата да отдели жертвите на войната от онези, които биха могли да бъдат ислямисти и да влязат в държавата и да ни правят проблеми. Мислиш, че държавата ще се справи и да успее да отличи едните от другите?
Ти сам каза, че покрай сирийците влизат и други хора, които не знаем да. какви са, може да се окажат тежки ислямисти. Нали така? Могат от Сирия... Имаше доверие на държавата тя да ги отличи едните жертви на войната и другите, които може да са семейството си, но да са от Афганистан и да са ислямисти. Смяташ ли, че държавата ще се справи в отликата, в разликата между тези хора, да направи тази разлика? Ние имаме армия, но... Колко ни е армията, знаеш? 26 хиляди и той единственото и предназначение е да бъде пращана на контингенти в Афганистан, Ирак и Южноафриканската централна република. Много ми приятно си говоря с теб. Може ли армията да осигури нашата национална сигурност? Тази армия 26 хиляди? По принцип, другите държави около нас имат по-голяма армия. Турция има по-голяма армия. Колко армия има Турция, знаеш ли? Точно не знам, обаче знам, че е по-голяма. Аз ще ти кажа, има 1 милион само на европейската си част. Която е войници малка. се наричат... Представете ли си колко е на азиатската, която е най-голямата? Да, защото на 72 милиона турци просто бъди сигурен, че тяхната армия е поне 2-3 милиона. Освен това тя е наборна, освен това... Ще ти кажа как им викат на турските войници. Викат им мехметчици в Турция. Мехметчик. И това е галено. Те така се наричат, да. Може би... Кое гарантира нашата национална сигурност, човече? Какво гарантира? Кое гарантира? Примерно, ако нашата армия е малка, другите армии са по-големи, кое гарантира нашата национална сигурност? Замисля ли си се? Ти ще живееш в тази държава, човек. Естествено. В принцип НАТО не може да я гарантира, защото и Гърция и Турция бяха в НАТО, обаче Турция нападна Гърция. И НАТО нищо не направи. И взе Кипър, половината. Да. НАТО нито наложи санкции срещу Турция, нито изпрати армии срещу Турция, нищо. Не, те не може, те са съюзници. Те се опитаха да ги сдобрят, но те и до сега имат сериозни проблеми в Егейско море и по-надолу по островите. Така, честно казвам, нищо не показва, че държавата може да се справи. Тя така или че не може да се справи с Турция. По принцип, слава Богу, че нямаме проблеми с нашите комшии, но по принцип сега се оказва нещо много по-лошо. Влизат хора, ние не знаем какви са. Това се опитаме да дефинираме с теб. Влизат всякакви, буквално могат и от Чечения да дойдат хора, просто и от Афганистан. Даже е възможно близките години пак да има наплив от бежанци от Афганистан, понеже в Афганистан НАТО и американската армия, която всъщност пак е в НАТО, излизат, което ще бъде добра новина за талибаните и за Ал-Кайда. Основните им врагове се махат. Ти как си настроен? Ти проруски ли си настроен явно или не? Не съм русофил, но не съм и русофоб. Виж колко е просто... В една голяма степен ми се струва на мене, ето сега като на приятел осведомен човек мога да ти кажа, че руснаците имат няколко не лоши предложения за нашата икономика, но хората, които наистина са сериозно и добре платени от западни организации, да ги наречем социално помагащи или фондации или всякакви, се опитват да компрометират тези руски проекти, както компрометират и цялата идея за Русия, като я наричат комунистическа и диктаторска държава. Да, и освен това заявиха, че освен това не подкрепят референдума в Крим, който всъщност е изцяло демократичен. Мислиш ли, кой ти каза, че е демократичен? Той е демократичен, понеже хората на Крим гласуваха. Има даже някои телевизии излучиха как гласуват. Може ли един демократичен референдум да е демократичен, ако няма агитационни материали за едната страна, има само за другата? За едната позиция. Да на референдум или да на отделянето или не на отделянето? Не мога да разбирам. И мен е трудно понякога да те разбирам. Окей, няма значение. Помисли? Просто трябва да се каже също така, че населението в Севастопол, което също е част от Крим, макар че има той е част от Крим като територия, но има свой герб, той е държава. 80% автономна република. Да. 80% от населението е рускоговорящо и една огромна част от населението на Севастопол и Крим се определят като руснаци. Защо в Източна Украйна хората, които се опитват да правят опълчение и да взимат властта по полумирен начин, с маски? Имаш ли идея? Дай се опитаме да мислим заедно. Теже с маски. Забелязваш ли тия хора от новините? Ако примерно това се случи в друга държава, няма да бъдат с маски. В принцип те просто се въоръжиха, като изгониха полицаите изобщо официалната власт от тези територии. Може би точно заради това с маски, защото там има и телевизии и не искат да ги разпознаят. Знаеш ли защо? Защото враждата между руснаци и украинци е изключително жестока, особено в началото на 20 век, 19-24 година.
и те имат роднини и не искат да бъдат разпознати, разбираш, не искат да пострада някой друг. Това е тяхното обяснение. Тези хора са много отмъстителни. Макар, че Ленин, той пръв казва, че Украйна не е Русия. Ленин ли го казва? Ленин първо го казва, да. Дано да не грешим сега за това нещо. Не, може да се провери. Между другото, аз тези въпроси ги задавам така с лека ирония на някои госпожици, които учат право или учат журналистика даже и не получавам много конкретни отговори. Ти си доста по-ориентиран, ти гледаш новини явно. Да. Или с баща си говориш с кой те... Гледам телевизия, понеже гледам телевизия, чета интернет, понеже от тях се взима най-много информация, извлича се. Интернет, да. И телевизията също така. А учителките ти помагат ли ти за тази информация, която ползваш всъщност в случая? Значи, моята госпожа, Да. тя също се интересува от историята, обаче с нея освен в училище, събеседваме и по история. Южен поток, как ти се струва тази идея? Има една идея за минаване на... Трябва да ти кажа, че може би в Украйна нещата щяха да се отложат, ако Южен поток работеше. Това може да ми хрумно. Помисли, че ако има откъде да се заобиколи Украйна през Черно море, сега Европа ще да получава газ и Украйна ще да бъде малко излишна, но пък нямаше да се вълнува толкова. Защо? Защо мислите, че нямаше да има толкова конфликти в Украйна, ако беше станал Южен поток? Защото нямаше какво да ги провокира, защото според мен това е икономическа концепция там, икономическа война. Става дума за мястото, откъдето се разпространява газа за Европа. Да, и ще ти да ми задаваш въпроси, аз да ти обяснявам. Това също не е лоша идея. В принцип, че с този Южен поток руснаците изнасят газ не през Украйна, а не през Украйна, което прави Украйна наистина излишна. Заобиколена, да. Но това е... Но той не е готов, не забравя. Той не е готов, той ще го строят. Да. Това е една алтернатива за европейски държави. Понеже Южен поток, като тръгне от Русия, преминава през България, Гърция и през Южна Италия. Той има две разклонения след България. А другото разклонение преминава през Сърбия, Унгария и с австрийска отбивка към Северна Италия. Браво, бе. Географията ли ти е слабост или историята? Историята. Историята. Смяташ ли, че България е богата на полезни изкопаеми? България има метал, има сребро, не, има има всяка злато. държава, но богата ли сме на полезни изкопаеми, като други страни, примерно като Южна Африка, като Русия? Нефт нямаме, нали? Значи Южна Африка е богата с нефта. Русия е богата с газ и нефт. Да. Значи аз не съм компетентен в тази област и не мога да твърда, че сме богати или сме богати. Нека геолозите кажат. Защото си проявил някакво мнение пред моите хора, че си казал, че някои концесии, примерно за злато, Те не са само за злато, за метал, за бронз, за олово. Аз дадох всички тези метали като пример, но изредих и златото, понеже България има и злато. И какво смяташ за това, че ние сме богати, пък някой ни краде? Смяташ ли го това? Не казвам. В момента искате да кажете, че аз съм казал, че в България има много злато, тези компании ни крадат. Ти си повече за адвокат, колкото за журналист готов, според мен. Ама аз не искам да стана и журналист. А какъв искаш да станеш? Аз вече го казах пред ефир, но пак ще го повторя. На кого си ли го каза? Да. Министър-председател. Да, министър-председател на Република България. Първото нещо, което трябва да научиш преди да започнеш да работиш по тая тема, е да научиш дали тази държава е богата на полезни изкопаеми. На какво ще бъдеш, освен на хората, трябва да видиш и на земните богатства. Естествено. Какво ще направиш, като станеш премиер? Ето, Петър Петров става на 33 години, млад премиер като Станишев. И какво ще направиш? Значи, винаги зависи от самата ситуация. Да. Зависи от ситуацията. Каква е ситуацията? Има ли криза? Няма ли криза? Развива ли се икономика? Икономическата криза почти превъзмогнахме. Ако е днешната ситуация, какво ще направиш? Като министър-председател? Да. Ще вода по-стабилна политика, умерена. Каква с политика? Социална, икономическа? Аз пак казвам по-умерена политика, не изцяло към Запад, но не изцяло към Русия. Да. Ще поддържам добри връзки както с Запада, който е в лицето на Европейския съюз и НАТО и Америка, както и с Русия, понеже това са две много могъщи сили и не трябва да сме против нито една от двете. Да. Кой ти казва тия неща на тебе? Какво да ми казваш? И това все пак, това не е нещо, което прочиташ, това е нещо, което това е съждение. Да, това е разсъждение. Или силогизъм някакъв, който или идва от някой, или ти си стоял и си мислил дълго пред компютъра и пред противоречивите информации в интернет.
Пак казвам, че аз и от телевизията, и от компютъра вземам информация, по-точно от интернета. Да. И това са мои разсъждения по базата на данните. И почни да избягваш това нещо, пак казвам, защото това го правят футболистите. Това нещо. Пак казвам, разитно е при теб. Пак казвам. Виж, повтаряш, пак казвам и тогава си кажеш тезата. Казвай си тезата, без да кажеш пак казвам. Не съм Такъв забелязала. съвет, ако ти приемаш съвети от по-големи от теб. Всеки трябва да приема съвет. Да. Гледай сега, Ето един съвет. другаря министър-председател. Вижте какво се получава. Демографията ни е основният проблем. Ти си едно дете в семейството? Или две? Едно си. Разбираш ли, на 10 години разбираш ли, че българските семейства с по едно дете не могат да конкурират демографски циганските семейства, които са пък, това че са цигански не е проблем, но те пък са изключително обратното на тебе, лошо образовани. Изключително лошо образовани, дори тези семейства много са неграмотни. Произвеждат социопати. Не знам дали знаеш какво е социопат, но това е социалната патология в един човек, който не знае да се справя с проблемите. Не може да борави с компютър, не може да кара кола даже и по този начин не може да осигури поминъка на семейството си. Другаря министър-председател Петров, демографията е най-страшният ни проблем. В момента, който ти станеш на 33, българите ще са още 1 милион по-малко. Какво правим в тая насока и как да говорим за циганите? Това пък е наш морален проблем на журналистите. Мен ме опрекват, че говоря за цигани, а пък трябва да казвам роми, примерно, или да не се занимавам въобще с тях. Какво мислиш по въпроса? Не може да не се занимавате въобще с тях, защото това е проблем наистина, че някои цигани, по-точно роми да казвам, че е по-леко, на 14-15 години се женят или омъжват, имат деца и вече на 20-21 са баби и дядовци. Взимат майчински, с които те имат огромни семейства. Много роми са неграмотни. Значи ти го знаеш този проблем. В същото време взимат парите на държавата по детски и майчински. Да. Това е огромен тия пари откъде идват в държавата? Държавата, по принцип, държавата печели пари от данъци. Аз ще ти пусна хонорар, примерно след малко и ти ще трябва да платиш едни проценти там на държавата. И те отиват къде? При циганските деца. Няма лошо. Въпросът е, че... Няма лошо да отидат при тях. Въпросът е, че те трябва да са грамотни. Да са грамотни, да знаят български и да се развиват, а не само и те да бъдат неграмотни, тяхното потомство пак да е неграмотно и да свикват само да женят парите на държавата, а нищо да не правят. А циганите се оплакват, че ние не им даваме работа, че ние не ги лансираме, че ние българите сме расисти. Тук, на Балканите, в България. Това вярно ли? Българите расисти ли са? Как мислиш? Българите не са расисти, но наистина тази дума цигани е натрупва голям негативизъм и много хора просто не ги харесват, макар че трябва да съдим за книгата по корицата. Това е една поговорка. Хубаво, да, вкарвай такива неща. Това е може да да се каже, че ние сме расисти. Естествено, че във всяка нация има и расисти, има и нерасисти. Как решаваме проблема с тебе, другари министър-председател Петров? Само що ме наричате другари? Все пак. България се води демократична държава. Защото съм много възрастен и помня от тези времена, когато министър-председателя се каже другари. Да се каже другари. Ти знаеш нещо за тия времена? За кои по-точно? То до Живковските, когато хората... Човече, ти разбираш, че тогава хората трябваше един на друг си викат другарио. Беше задължително да сме другари, което беше адско тъпо. Комунистическа работа. Комунистическа идеология, която се налага на обществото. Да. Добре, господин министър-председател, решаваме ли проблема с демографията или не го решаваме? Не чувам решение от вас. Какво решение искате? Казвай. Ти ще страдаш, човече, на 33 години министър-председател в една държава, където вече сме 50 на 50, плюс демографската картинка е това, че българите ще бъдат възрастни хора, които ще трябва да получават пенсии, а цигани ще трябва да получават социални помощи. И няма да има кой да работи, освен емигрантите, които ще пращат пари. Това е твоята икономическа, социална и демографска ситуация. И няма да има образовани кадри, няма да има толкова висшисти. Какво правим? В принцип, демографската криза трябва да засяга и от друг мащаб. Не само, че циганите раждат много деца, а по-точно ромите, че е по-леко. И много хора от този етнос се обиждат, като казваме цигани. Да. Макар че аз не виждам нищо обидно. И? Коя е другата страна? Това, че те раждат много?
българи напускат държавата, защото след като са много висшисти и полувисшисти напускат държавата, защото нямат перспектива. Вижда се, че държавата е в криза, няма толкова много работа за висшисти, а и обикновени хора, защото заплатите не са големи. А въпросът е, че в България сега не могат да си повишат заплатите, защото бизнесът не е готов да плаща такива големи заплати. Знаеш ли, човек, как да те викам? Господин Петров. Викате както искате. Аз ти поставих най-жестокия, най-болезнения проблем. Не вярвам да го решиме сега. Но трябва да ти кажа, че този болезнен и жесток проблем не се търси, не се поставя, не се дефинира даже от политиците. Така че ако сме решили с тебе да работим в тази посока, трябва да почнем да дефинираме проблема и през дефиницията му да търсим решение, защото не можеш да търсиш решение на един проблем, ако той не е дефиниран. Това е много в парламента, обаче като излезеш си трябва да решаваш за простите политиците народа. не смятат, че демографията може да е проблем. И затова, знаеш какво ще ти предложа? Като покажа някой политик, примерно сега разбра, че Надежда Ненски ще ни гостува, ще бъде хубаво да си подготвиш и ти въпроси към нея, защото твоята гледна точка е различна от моята. Ти си млад и не е обременен от социализма. И от демокрацията също и от прехода си по-малко обременен от мене. Така че е хубаво ти да подадеш няколко въпроса към Надежда Ненски, като един български известен и в чужбина, между другото, политик, приятел на Кисинджер. Знаеш кой е Кисинджер? Чувал си? Хенри Кисинджер, държавен секретар преди 20 години в Съединените щати. Аз те чух последния. Няма значение, ти не си дължен да знаеш всичко, просто трябва да се информираш повече. Той няма и човек, който знае всичко. Разбира се. Така започва нашия разговор. Сега ще ти предложа на следващия ни гост ти да застанеш до мене и да се опитаме да дефинираме заедно въпросите към един циганин. Аз ги наричам цигани и ти предлагам и ти да ги наричаш така, защото е по-точната дума. Да, по-точната, обаче, понеже много се обижат, но този циганин, който ще интервюираме, няма да е типичният циганин, който ние се занимаваме с огромни проблеми, а един циганин, който по прекрасен начин и доказва, че ние не можем да бъдем расисти към тях. Интегрира се. Интегрира се сам. Без програми за интеграция. Въпреки семейството си, той е 11-то дете в тяхното семейство. Никой не се е занимавал въобще с него на 11 години. За първи път чува думата училище, но след малко от него той се казва Николай. Да го наречем циганина за пример. Има такова нещо, оксиморон, но циганина за пример. Има такива хора. Наистина цигани за пример. Някои дори са съветници в Министерски съвет на Орешарски. В момента има 3 такива, които са съветници в Министерски съвет. Колеги, нали след рекламите Николай? Да. Добре.